Повече от 20 години ремонт на кръстовището пред Софийския университет не е правен. Сега за 2 дни столичната община ще реконструира ключовия пътен участък. Само за 12 часа строителната техника успя да премахне компрометираните участъци от пътната настилка и подготвя терена за цялостното преасфалтиране. На места излезе по-слаба основа в самото кръстовище, така че там се фрезова допълнително в дълбочина. В момента вече цялата тази работа е приключена и очакваме до 2 часа да започне асфалтиране. Първо на изравнителен пласт, който ще се положи, след което вече и на следващия пласт асфалт, а за утре ще остане износващия финален пласт асфалт, плюс маркировката, така че графикът е направен при максимална мобилизация. За да се спази крайният срок, работата по преасфалтирането и полагането на маркировка ще продължи и през нощта. Нова вълна ремонти в столицата се задава от понеделник. Затваря се движението по булевард България в посока Бояна. В началото на новата седмица стартират и дейностите по булевард Арсеналски.